Направо. А то не си сгънал някоя така бе, от гипс картон плоскост. Плоскост така, осина. Те нямаха ли едни малки размери? Имате ни. Това е съвсем иновативно е така. Да, между другото... Няма проблеми. Не срещу слънцето, обаче, че няма излезе нищо. Горе-долу. Идеално, човек, идеално. Спокойно, не? Много е готин. Да, му трябва да завивам с ръдъра повече, а не е така гадно странично, както аз правя. Ето с ръдъра забавя. Ама и леко горна даде, когато завиваш. Координацията ми кута. Нищо. От 3 месеца ми е първото каране това. Виж как ги правят завоите убити. Малко гъщица трябва да викаш ти. Трябва. За цяло дървото там, а? Да бе, така хубава поляна, кой го седи това дърво?